You ever see anything like this? Not like this. Twisters е нещо като продължение на почти едноименният филм от 1996 година. Защо казвам, че новият филм е нещо като продължение? Защото новата история е инспирирана от оригинала, но в нея няма завръщащи се герои. Персонажът на Дейзи Едгар Джонс не е дъщерята на героите на Хелън Хънт и Бил Пакстън от оригинала. Нищо такова. Това просто е самостоятелен филм, който е в духа на Твистър от 96-та, ако мога така да се изразя. Твистърс като структура на сюжета много наподобява първият филм. Дори има някои препратки към него. Но в новият това, което прави впечатление, са по-добре изградените герои. Тук те са по-многослойни, по-добре развити. Поддържащите герои, макар и не толкова развити, пак може да се каже, че са интересни. Това е първият филм на Дейзи Едгар Джонс, който гледам. И ми бе интересно как ще се справи младата актриса в главната женска роля. Alright, fellas. We got PhDs from NASA, FEMA, and Kate. She's the smartest person I know. Hey, dudes. И тя се справя добре, бих казал. Определено героинята и Кейт е емоционалното ядро в историята. Глен Пауъл, новият любимец на Холивуд, с филми като Top Gun Maverick и Hitman, които ви препоръчвам да гледате, ако все още не сте, в Твистърс не изпъкна толкова, колкото поне аз очаквах, имайки предвид и статуса му. Но и той се справя добре в ролята. Подготвяйки се за този филм, с изненада научих, че в действителност има професия, която, ако не греша, се нарича Storm Chasing. Или поне хората, които упражняват тази професия, се наричат Storm Chasers, което звучи като много готина професия, но в същото време е и доста опасна, защото тези хора са в окото на всяка по-голяма буря или ураган, а това не е шега работа. Филмът също така имаше няколко добри емоционални сцени. In the moment, I got it wrong. Но на моменти много напомняше на оригинала, дори прекалено много, което е добре, но само до някаква степен. Визуалните ефекти и саундтракът в комбинация с операторската работа са най-силните черти на лентата, но тя не се отличава достатъчно от към сюжет и структура на историята от предшественика си. В заключение, Твистърс е изпълнен с готини визуални ефекти, добра, макар и позната история и определено ще допадне на феновете на оригинала и на почитателите на дизастър филмите като цяло. Моята оценка за Твистърс е 6 от 10. Вие гледахте ли филма? Какво е мнението ви? Ще видим ли ренесанс на филмите за природни катаклизми? Споделете мнението си в коментарите и ако видеото ви е харесало, кликнете върху лайк бутона и се абонирайте в камбанката, за да разберете първи за новото съдържание. Аз съм Симеон, това е Cinema Town и до следващия път. Чао! What we're doing would save thousands of lives.